Всички любимци пилупе са тук! Сладки животинки, които се превръщат в пухка във възглавничка! Конче, слонче, лилава пеперуда и още толкова много! Носи пилупе навсякъде с теб! Дори да се изцапат, лесно се перат в пералнята! Заспивай всяка вечер с любимите си пилупе! Възглавнички любимци пилупе! It's a pillow, it's a pet, it's a pillow pet! От Феликс!